Здравейте, пичо, днеска вижте какво ми дойде. От старата генерация, 18 волта. Тия старите на Parkside, дето първите бяха. Ето. И ще видим какво ще се случи след секунди. Айде. Пичуи, абе тази стара генерация си е стара генерация. 1,5, това сега ще стане на 3 ампера. Ампер часа. Така. Гледаме, няма никакво. Само къв диод. Ко нещо. Мисля, че беше само едната светеше, да. Тези елементи са сигурно се учили. Те са от първите. Човек искаш да го съживим. Инструмента го видяхте. Айде да видим, като го разгубим, какво ще се случи. Така, пичуи. Ето ги новичките, наредени. Доста добре изглежда. Ето ги старите, които и те не са лоши, ама на 1,5 какво ще правите с тях? Няма се на идея. Слаба технология. Ей, това вече става на 3 ампер часа. Айде, след малко. Пичуи, този звяр е съживен. Тази антика и тя е съживена. Да си е по-съзрае. Ай, и до скоро. И машината на човека тръгна. Айде, чао, чао.